България спечели европейската титла по шахмат за жени. Отборът ни надви актуалният световен шампион Грузия в последния кръг на първенството в Будва Черна гора. Националният ни тим спечели с 2,5 на 1,5 точки двобоят срещу грузинките, които са и вице-шампионки от последната шахматна олимпиада. България завоюва историческата първа титла благодарение на Антуанета Стефанова, Норгил Салимова, Виктория Радева, Гергана Пейчева и Белослава Кръстева. Родните шахматиски не загубиха нито един от девете си мача по време на турнира, като по този начин донесоха златното отличие за страната ни. След ремита срещу Унгария и Швейцария, както и победи на Турция, Испания, Сърбия, Азербайджан, Франция и Полша, българките се нуждаеха от успех над първите поставени в схемата грузинките. Първа своята партия завърши Норгил Салимова, която направи реми с Нино Бациашвили на 18-я ход. Антоланета Стефанова игра с белите фигури на първа дъска и победи Бела Швили на 31-я ход. На четвърта дъска обаче ситуацията не се разви добре за българския тим, защото Белослава Кръстева загуби партията си от Самоле Мелия. Голямата драма се разигра на третата дъска в партията между Гергана Пейчева и Лела Джавакишвили. Предвид очертаващата се победа на Азербайджан с 3 на 1 над Сърбия в другия матч, Пейчева трябваше задължително да спечели. И след над 5-часова битка тя накара своята съперничка да се предаде на 83-я ход и така донесе на България европейската отборна титла по шахмат.